Схлупен старецът плачеше пред фейката си, защото слънцето бе опекло неговото лице, а годините са блекли силата ми. Плачейки, той мисли за нечуваните прилепи от миналото внезапно любене с репокопривата. Слънцето направи неба. И като камъчето отсипе и дните засипват къщата ми. Избяга и котката останала без котарак. Само вярата, близката смърт, епи душата ми, подобно балон и виснал над товар от минало. Сега той съди кокичета насред двора, все едно, че зарагя и мане с трепенещата си душа. Иска да остане поне нещо след неди, неизтребимо и гордо настъпващо подир зимата. Слънцето направи това. Старецът отдавна е станал джеди. Ворът се е смесил с ливадата около връст. Къщичка не е имало до изсепналата джереш. Гущери се припичат върху камената чешма. А когато зимата хукне да бяга, кукичетата изпълзява под подземните си гнезда и започват да буйстват, а то вятърът ги развява, както би развял печема и стареца. Слънцето направи това.